Здравейте, приятели! Поканила съм приятелки на гости по женския. Най-важното за успешната женска сбирка е да има доволно количество вино Верано Азур, фюжан червено и доволно количество клюки. Този път от мен са само пиенето, маста и тортата. Разбрали сме се всяка от тях да донесе по едно ястие. Но като ги познавам, ще ядем мъжки нерви на бавен огън, кавърма с свекървенска душа и злоба на скара. Показвам ви как направих декорация за маста, надявам се никоя да не обърка с салата. Използвах за основа дървена копанка, направена от дядо ми, сложих фолия отдолу, чако я съсипеш, ама решат от наследство, защото е семейна реликва. Използвах пиафлора от стар мой букет, свещи клони от всички хръсталяци в моя двор и той на комшите. После изпълних дълга си и спретнах бърза торта само с 3 съставки, която трябваше да отлежи 6 часа в хладилника. Пълната рецепта ще намерите в описанието на видеото и коментарите. Взех си да декорирам маста, толкова клюки ще се избълват на нея, няма как да не е изискана и да са мине без изгладена покривка. Сложих по 2 броя чини, въпреки че изобщо не знам храна ще има ли, и джиджани салфетки под формата на мечета. Ако е семейна сбирка, можете да сложите и с други животни, салфетка с прасе за мъжа ви, санаконда за майка му и така нататък. За зор за ман и чаши за безалкохолно подсигурих, въпреки че при наличието на виноколи ще ги ползвам. И без свещи няма как, макар че на женска сбирка май е по-редно да се пали тамян. Реших да сервирам любимия ми Верано винен микс с плодов сок по по-нестандартен начин. Добавих резени портокал, грейпфрут, пръчици, канела и капини. Много го обичаме с моите дружки, защото е нискоалкохолен, лек и на другия ден ни болят ни глави, ни стомаси. Все пак я караме по-кротко, че имаме да гледаме и нашите деца, и тези на свекървите ни.